И здравей. Приятна миризма. Тук са качалките. Кажи здравей на Филипе, кажи здравей на YouTube. Поздравете нашите съседи. Ти дори не знаеш как да качиш клип. Да, знам, аз имам профил в YouTube. Ей! Това е Portal Genius 244, но е добър, изглежда аматьорско грозен. И се изсълва така, както виждате. А това е най-готният човек на света, който е много грозен. Който не е повече от него. И тази баня като апартамент. И вижте съседи. Мирката е царска! Той ще щупише почти 1 милиард лева. Строго И просто. ето там са нашите съседи. Ето ги съседите, прости и тъпи. Селс. Рай! Ребачева. Не, дай. Рамштайн! Ту-ту-ту-туру. Виж, той ли е пепа? Колкото метра хартия. Батка. Стига се карах тук на вратата. Айде, Филипе. Тук е полицията. Хартия ми ще пускаме. Добре ли махам? Бързо. Тук ли? Давай, Филип. Давай. Избягат му Изабела. И това тук сме в безопасност. Това е Слендър. Това е Майнкрафт, реалния живот. Тук имаме радио. Кажи, че имаме. Искам да Аз съм човек от Майнкрафт. Майнкрафт! Майнкрафт е... Меч! Какво става, бе? Чао ни подгони! Ден трети! Ескепнахме се от нея. Так малко внимателно. Отключи. Тук. Не, тук. Слади. Няма я. Съседа! Да те се майка! Заключи! Това беше за днеска. Ние сме поздравци. Това е Филип. Чакайте следващия епизод. Следва продължение.